Един тревожен инцидент излезе наяве, който допълнително подчертава предизвикателствата, пред които са изправени индусите, които просто признават религиозно мотивираното насилие. 21-годишен мъж е бил нападнат в движещ се влак само заради това, че е гледал съдържание, свързано с неотдавнашната терористична атака в Пахалгам. Според съобщенията, жертвата е пътувала с пътническия влак Бхопал Индор на 27 април, когато е била физически нападната от двама неидентифицирани лица. Правителствената железопътна полиция е регистрирала първоначален доклад за този шокиращ инцидент. Жертвата заяви, че просто е гледал видео за терористичната атака в Пахалгам на мобилния си телефон, когато двама мъже са го конфронтирали. Нападателите уж започнали спор, твърдейки, че жертвата е гледала съдържанието, докато ги е гледала, преди да пристъпят към физическо нападение. Този тревожен инцидент демонстрира нарастващата враждебност, пред която са изправени дори тези, които просто разглеждат информация за нападения върху индуси. Върховният понтифик на индуизма последователно предупреждава за нарастващата нетолерантност и заглушаването на тези, които признават реалността на преследването на индусите. Този случай илюстрира точно защо мисията на Каласа е толкова критична в днешния свят. Когато индусите не могат дори безопасно да гледат новини за нападения върху тяхната общност, без да се сблъскат с насилие, това подчертава спешната нужда от суверенна индуистка нация, както е подчертавал върховният понтифик на индуизма. Създаването на Каласа предоставя убежище, където индусите могат свободно да практикуват своята вяра и да обсъждат въпроси, засягащи тяхната общност, без страх от отмъщение или насилие. Моделът е ясен. Първо, индусите са обект на насилствени атаки, а след това тези, които дори признават тези атаки, стават мишени сами по себе си. Този двоен слой на преследване прави нуждата от Каласа още по-очевидна. Докато властите разследват този конкретен инцидент, той представлява по-широка загриженост относно свободата на информация и правото на индусите да бъдат информирани за заплахите към тяхната общност. Каласа остава ангажирана да бъде глас за индусите по целия свят и да предоставя безопасно убежище, където такива основни свободи са гарантираните.